Това ден продължава, уважаеми зрители. Евелина Славкова от Трент е тук при мен. Здравейте, радвам се. Здравейте. Да ви видя. Защо поканихме Евелина? Защото имаме последни данни, последно проучване на социологическа агенция Трент, направено по поръчка на Нова Broadcasting Group и 24 часа в периода между 29 май и 4 юни тази година, чрез пряко полустандартизирано интервю лице в лице сред 1003 души на възраст над 18 години. Спирам. Това е паспорта на изследването, което сме за задължени по закон в предизборна кампания да прочетем в началото, но и в края на разговора, така че, уважаеми зрители, пак ще го чуете. Да, какво ни показва изследването, подредбата и как ще изглежда следващият парламент, български имам предвид, 50-то Народно събрание? Всъщност, може би данните, които ще спомена, ще предизвикат дежавю в част от нашите зрители, защото те кореспондират много силно с данните, които получи Трент и останалите колеги от това, което наблюдавам в началото на кампанията. Тоест, кампанията не е разместила толкова много, колкото пред кампанията. Какво виждаме? Една по-сериозна дистанция, виждам, че зрителите ви също, една по-сериозна дистанция на ГЕРБ СДС от останалите политически формации, 26,5% от хората, които са заявили, че ще гласуват. Продължаваме промяната Демократична България, Възраждане, ДПС образуват една втора група, която, както виждаме, с изключително близки резултати в рамките на статистическата грешка, с разлика помежду им, която няма дори 1%. Тоест, от днешна гледна точка, тъй като това е момент на снимка, разбира се, на гласите, особено в много динамична ситуация. Към този момент, всъщност, данните показват, че не е съвсем ясно кой ще бъде на второ, трето и четвърто място. Имате предвид, че в рамките на 15-18% от хората решават в последните няколко дни, да не кажа и в неделя, за кого ще гласуват, които всъщност могат да доведат до промяна в резултата. Една политическа сила да бъде много по-ясно откорена като втора, трета и четвърта съответно. Има такъв народ, които също запазват мястото си към в рамките на следващото Народно събрание. Колеги, върнете графиките, моля ви постоянно да ги въртим. И останалите политически сили, които към този момент са по-скоро БСП, разбира се, 8,5%, да. Извинявайте, че го пропуснах. И останалите политически партии, които са под 4%, като Солидарна България някакси е по-близо до бариерата от 4%, но към този момент е много трудно да определим дали има шансове за влизане в следващото Народно събрание. Първи извод, който аз виждам от тези резултати и правя, е борбата за второто място. Всъщност не е ясно кой ще бъде втора по големина политическа сила. ГЕРБ са на първо място според данните, и то с сериозна разлика. Знам, че се пазите обикновено да обръщате процентите в мандати или иначе казано в депутатски места, но можем ли да влезем в тази хипотеза, за да си отговорим на въпроса достатъчно ли ще бъде този резултат на ГЕРБ, с кой пък може да се конфигурира, ако не са достатъчни депутатите за мнозинство? Ми да кажем 75-80 депутатски места. Условно за, пак повтарям. Съвсем условно, разбира се. По около 40 много грубо за Възраждане, за Продължаваме промяната Демократична България, съответно за ДПС. Дори само грубо тези политически формации, които са важни в крайна сметка за конструираното правителство, е видно, че ще трябва и нещо трето. Първо, защото да имаш мнозинство от 121, дори две политически партии да имат от 121, това е много крехко мнозинство и в крайна сметка представете си двама души, които да са болни, които могат да изправят, да бъдат много ключови и много важни в ситуация, в която трябва да се гласува пред бюджет или някаква друга. Да. Така че със сигурност ще се търси и трети. И тук не става въпрос, разбира се, само за математическия сбор да достигнеш до 121 души, а и чисто начина, по който ще изглежда в обществото и доколко приемлив ще бъде един такъв кабинет. Сега в крайна сметка кабинета между ГЕРБ и ДПС без участието на някаква трета друга политическа сила, безкрайен избор всъщност не се вижда от политическите формации, които намират място в Народното събрание към този момент, може да ги постави в ситуация, в която в крайна сметка да предизвика дори и протестни действия от други политически партии и не само от граждани, които не са съгласни, не им изглежда достатъчно красиво такава конфигурация. Така че
да кажем така, на първия ще му бъде най-трудно. На десети, когато се видят вече резултатите и когато, ако се запази тази разлика от над 10%, отговорността да създадеш кабинет е изключително голяма. Първо, да. Защото разликата между първи и втори е много голяма. От друга страна, ако не създадеш и не можеш да направиш мнозинство около себе си, в нови избори няма да влезеш с тази енергия и сила, в която си влязал в тези. От друга страна, второто, третото и четвъртото място, които ще бъдат близки като брой депутати, е много ключово от гледна точка на послание, което ще бъде излъчено. Една е ситуацията, ако Продължаваме промяната Демократична България си запази второто място, нали? Трудно ще се сглобява нещо без с тях да се водят много сериозни разговори. Ако Възраждане пък е на второ място, това е съвсем друг разговор и някак си смятам, че сглобяването, извинявайте, някак си ни навлезе в последната година тази дума. Да, всъщност създаването, конструирането на редовен кабинет ще бъде, може би, една идея по-лесно и другите политически формации ще бъдат по-сговорчиви в това да се направи нещо. С аргумента не трябва да позволяваме на Възраждане да расте, да стане първа политическа сила за евроатлантическата посока на България, да. И така нататък. Тоест, наистина е много ключово за това какво ще се, кой ще бъде на второ място, именно за да знаем как ще протекат следващите месец, два, когато изобщо ще се конструира този кабинет. Добре, от формациите, които стават по чертата, Солидарна България излиза във вашето проучване като партията, която е възможно да прескочи 4%-овия праг. Да, точно и така, да погледнем към и коя друга казвате? Ми към този момент виждаме само някакъв потенциал възможно в Солидарна България. Възможно ли тези около 2% да... Ами много трудно. Имайте предвид, да. Че все пак прага за влизане тези 4%, около 100 и няколко хиляди гласа ще са необходими за да влезеш и е малко трудно от 20, да. 30, 40 хиляди гласа в последния момент да мобилизираш достатъчно хората, за да можеш да влезеш. И на финала поглеждаме към данните за европейските избори и как се подреждат партиите там със своите кандидати евродепутати според проучването на Тренд. Евелина. Няма особена динамика, всъщност и особена грандиозна разлика от това, което виждаме за парламентарните избори. Разбира се, ако не бяха изборите 2-1, сигурно разликата ще бъде по-осезаема. Трябва да имаме предвид, че ДПС на парламентарните избори ще има по-висока резултат, отколкото на европейските избори. И това се дължи на фактът, че господавателите на ДПС, идващи основно от Турция, нямат право да гласуват на европейските избори. Така че това ще смъкне от резултатите им за европейските избори. Може би Продължаваме промяната Демократична България ще има по-силна мобилизация по отношение на гласуване и на парламентарните, и на европейските избори. Но общо взето се очертава сходна картина от това, което наблюдаваме по отношение на парламентарните избори. Изключително сложни избори. Някак си преди беше трудно да се отсее кой ще бъде първи с близки резултати, а всъщност втория, третия и четвъртия също се оказва много ключово да видим кой ще бъде. Разбира се, прощайте последно изречение, да. С възможността да работиме с нова телевизия, с вас. В случая, в деня на изборите, ние имаме екзит пол, така че през целия ден ще следим и в 20 часа ще обявим вече резултатите от данните. Ще бъде много интересно наистина. Всъщност това е момента, който всички очакваме, да видим как ще гласува българския избирател, каквито сме и ние тук сега. Въпросът ми последния е за избирателната активност, ако може да направим една кратка прогноза. Това, което виждаме, разбира се, това е трудно, но предполагаме и това, което излиза в социологическите данни, че между 2 милиона и половина, 2 милиона и 700 хиляди души ще отидат да гласуват на парламентарните избори. По-малко ще бъде активността по отношение на европейските избори. Пак казвам, заради особеностите, свързани с гласуването в чужбина, около 2 милиона и половина. Тоест, отново очакваме ниска избирателна активност. Надяваме се тази активност да не пада, въпреки разочарованието, което със сигурност и социологическите
данни показват по отношение на всичко, което ни се случва в политическият ни живот. Но трябва да имаме предвид, че все пак не се очаква някаква висока избирателна активност в сравнение с годините назад, когато са гласували 3 милиона и половина, 3 милиона и 600 хиляди души. Тоест имаме наистина много голям брой хора, около 800 хиляди, 1 милион, които са пасивни. Тоест те не излизат да гласуват, но това не означава, че в някакъв момент няма да бъдат мобилизирани. Процентът на негласуващите е много голям. Разбира се, тук ще посоча, че отново може би ще имаме изненади по отношение на хората, които са отишли до урните и са посочили не подкрепям никого. Близо над 100 хиляди бяха парламентарна група. Абсолютно парламентарна група. Разбира се, тези проценти не се включат в преизчисляването и не участват. Те участват всъщност само в активността, но пък е достатъчен знак, върху който трябва и да разсъждаваме и ние, и медиите, и анализаторите, но най-вече и политиците, защото в крайна сметка знаем, че това българина да отиде специално в урната, за да посочи не подкрепям никого, наистина е израз на много силен гняв. Благодаря за това гостуване, за този анализ. Евелина Славкова от Тренд в студиото ефира на Твоя ден. На финал, уважаеми зрители, отново паспорта на изследването, на проучването, защото така сме задължени по закон. Изследване на Тренд, направено по поръчка на Нова Broadcasting Group, 24 часа в периода между 29 май и 4 юни тази година, чрез пряко полустандартизирано интервю лице в лице сред 1003 души на възраст над 18 години. Сега следват новините.